Това всичко идва на цена 2999 лева. Редовната цена на тази конфигурация е 3200 лева. Получавате от 1 ноември обаче. От 1 ноември, понеже, както споменах, правим черен ноември. Черен месец. Не съм разсец. Просто така е черен петък и така нататък. Правим черен ноември. Целият месец тази конфигурация ще е с 200 лева отстъпка. Знам, че има фенове и хора, които ще искат да я вземат още сега. Знам. И винаги повтарям, че първо мисля за вас. Затова ще пусна 3 модела, които могат да се вземат сега, с промокод, който може да намерите само единствено в нашата Viber група. А там се влиза супер лесно, като първо влезете в нашия онлайн магазин AutoStore.bg. Най-отгоре има изнесен банер. Цъгате на банера, директно сте в групата, там има код, влизате в нашия магазин, поставяте си компютъра в количката, слагате кода и си го взимате с 200 лева стъпка още сега, но само за 3 в момента. Това се прави за вас. Ако искате това да не спира, единственият начин е да ударите лайка, да коментирате за алгоритъм, да споделите този модел, ако на вас нещо не ви допада, със свои приятели. Споделяйте тези видеа. Най-добре се абонирайте за канала, ако искате да виждате постоянно такива топ яки оферти. И не само, говоря доста често и за личностно развитие, фитнес, тренировки, здравословно хранене и има доста какво да се научи от мен, понеже аз искам да помагам. Било то с топ цени или с топ съвети. AutoStore.bg няма такава оферта, няма такава цена.